DJI Matrix 400 е най-новият индустриален дрон на DJI. По-голям, по-умен, по-способен от предшествениците. Това е платформа, създадена на сериозни професионални мисии. Останете до края на видеото, за да научите повече, да видите как се справя на терен, как се справя спрямо 350 и 300 и още много. Започвам с размерите и конструкцията. Matrix 400 е осезаемо по-голям от 350, което личи веднага, когато двете системи се поставят една на друга. Рамата е подсилена, рамената са с подобрена форма, по-голяма стабилност, по-добра аеродинамика, а централната секция е преработена, за да побира по-големите батерии. Батериите вече се монтират в горната част, а не както при 300 и 350 отзад. Това подобрява центъра на тежестта и улеснява смяната на батериите. Полетните характеристики са значително надградени. Максималното време за полет достига 59 минути, почти 30% повече от предходния модел. Устойчивостта на вятъра е подобрена, дрона става стабилен дори при силни пориви. Максималната хоризонтална скорост е 25 метра в секунда, което ще ни даде възможност да покриваме по-голяма територия за по-кратко време. За справка, предшествениците имат максимална скорост от 15 метра в секунда. Товароносимостта е впечатляваща. Matrix 400 може да носи до 6 кг полезен товар и разполага с 4 допълнителни порта за интеграция на устройство. Съвместим е с Zenmuse P1, L1, L2, H20T, H30 и още други сензори от трети производители. Така можем да комбинираме до 7 полезни товара едновременно, ако разбира се имаме нужда от това. Системите за безопасност са разширени. Степента на защита IP55, устойчив на прах и дъжд. В горната част е интегриран глидар, който може да види финни препятствия и електропроводи, които не се лавят с невъоръжено око. Допълнени са 4 широкоъгълни цветни камери тип рибешко око за пълно 360 градусово покритие и надежно избягване на препятствия. Също така, комуникацията е новата OcuSync 4 Enterprise. Подобрен професионален контролер, вградена антена и постига до 40 км обхват в региони, където разбира се е разрешено. Поддържа и честоти под 2 ГHz за по-стабилна връзка в застроена или гориста среда. Възможността за интегриране на DJI Cellular 2 също е страхотно. Поддръжката на два модула едновременно пък позволява да се променя кой мобилен оператор предоставя по-добър обхват. Новата функция Relay Transmission позволява един дрон да действа като ретранслатор и да удължи обхвата на другия, особено полезно в планински и сложни терени. Интелигентните функции са на много високо ниво. Имаме автоматично разпознаване на обекти, проекция с добавена реалност, следване на електропроводи с Zenmuse L2, както и Real-Time Terrain Follow. Вече имаме утвърдената технология за следване на терен тук. С нея може да поддържаме постоянна височина спрямо терена в реално време. Дрона използва всички сензори, за да чете релефа пред и под себе си, като автоматично регулира височината си. Това е полезно на неравни планински терени за картографиране, особено важно при геодезически задачи и фотограметрия. Освен това M400 може да излита и каца върху кораби и движещи се платформи, което го прави подходящ за морски операции. От личен опит мога да кажа, че това е една изключително трудна задача. Батериите също са изцяло нови. С по-голям капацитет те позволяват полет само с една батерия, въпреки това осигуряват по-дълго време във въздуха от Matrix 350. Поддържа се и Hot Swap. Имате 45 секунди за подмяна, докато дрона се захранва от вътрешните кондензатори. Новото зарядно побира в себе си 3 TB100 и 2 WB37 батерии, а зареждането на TB100 до пълен капацитет отнема само 45 секунди в турбо режим. Интеграцията с външни системи е лесна, както и до сега. Поддържа се пълния SDK пакет на DJI, което позволява разработка и интеграция на модули от трети страни. Застраховката DJI Care Enterprise Plus е включен за първата година, осигурявайки спокойствие и защита на вашата техника, още от първия ден, което от моята призма е нещо по-малко, за което да се притесняваме. Matrix 400 е платформа, която съчетава по-дълго време във въздуха, по-голяма товароносимост, усъвършенствани технологии за безопасност и интелигентни системи, готови да отговорят на най-високите изисквания в професионалната работа. Сега
останете да видите компилация от работата ни през последната седмица с системата. Приятно гледане! След няколко дни реални полети вече може да споделим нашите впечатления от Matrix 400. Първо нещо, което ни направи впечатление е, че успяхме да достигнем нещо в порядъка на 40 до 45 минути за полет, при оставащи около 15% на батерията. Също така от една позиция излетяхме 6 км, като когато дрона се приземи, сменим батерията и успяхме да направим 13 до 14 км в полет, което е изключително много от една позиция, която летяхме. Интегрирането на 4G донгъла към системата беше страхотно попадение, сменявахме оператори без да имам никакви проблеми в реален момент. Новата функция Terrain Follow пък ни припомни, че не е нужно вече да сваляме сателитни изображения с съмнителна точност, съмнителна подробност и актуалност. И като цяло, със сигурност Matrix 400 е дошъл за да остане. Това ще е новата генерация от най-висок клас дронове DJI, които са способни да носят повече товари, да летят по-бързо, а в крайна сметка това ги прави изключително привлекателно. Благодарим ви, че гледате. Благодарим и на всички, които участваха в изготвянето на това видео. Ще намерите повече за тях в описанието. Абонирайте се, последвайте ни и може да ни намерите на topomatrix.com. До следващото видео.